Така. Здравейте! Днес ние младежите от поколение Давидова скиня сме ви подготвили 2 сценки за насърчение. Давид трябва да дойде. Може ли да дадеш сърцето на Лазар? Той трябва да сложи пусти. Сърцето само. Аз ще ти държа да четиш, чули. Първо само аз. Всички хора имаме едно сърце, но често вътре в него има празно място. Това е място, което не може да остане празно. Всеки от нас търси нещо, с което да го запълни. Някои се опитват да запълнят тази празнота с цигари и мислят, че това ще им донесе спокойствие, но сърцето пак остава празно. Други търсят забава и благост чрез наркотици. Но след това идва още по-голяма болка и празнота. Наркотици. Пари. Слава. Добре. Пари. Някои мислят, че ако имат повече пари, ще бъдат щастливи, но дори когато имат всичко, пак не чувстват пълнота. Халелуя! Добре, дай ще. Къде е сърцето? Добре. Слава, други гонят известност, харесвания, внимание, но и това не й дава истински мир. Внимание. Мнозина хора, мислейки, че тя ще ги направи цели, но човешката любов често наранява, а не запълнява. Давай, слагай. Да. Да, ще кажа после. Само Исус може да запълни празнотата в сърцето ти. Само Той дава истински мир, радост, живот. Без Него винаги нещо липсва, но с Него сърцето е цяло.